14. listopad 2024 smo na ulici с старата литовска чаршия. Това е малко Литва. И архитектурата. Времето. 20 степени. Сонце пръска. Почките старите. Вон по-новите маринарници. Това е балата Литва. Кипенците. Хайде, чао. Калдрамет. Пазар. To wszystko uwaga na słońcu. A półka słońca. Aha, gotovo. Živa, samo ki vidite normalno vsega. Великим чемпионат пазара. Различни дикена. Там една гладина. Кафич държи на другата улица. Кепенците. Перска. Годинява бея иска на 40 км. Тук не кешата се ждеш.